Това е в резултат на една съвместна проява и на Сдружението на писателите, на художествена галерия Добрич и на Дружеството на художниците в Добрич. Решихме по повод 70 годишнината на Данчо да направим една изложба от картини, които са рисували художници, вдъхновени от неговите стихове. Да им изпратим писмото и стихосбирката и който уважи тази идея и се вдъхнови от стиховете му да изпрати по две картини, две рисунки, така бяхме писали в писмото. И се оказа, че почти всички, много от които удивени от творчеството му, ни благодариха даже, че участват в тази изложба. Мислейки по пътя, по който вървяхме към изложбата, не знам кой от Евелина или аз или някой каза, дай да направим и каталог. Почнахме да търсим пари. Оказа, че общината има една програма за подпомагане на местни инициативи, не мога точно да я кажа. Кандидатствахме там, оттам взехме част или половината, почти половината от парите, за която им благодарим. След това аз се обадих на кооперация Гурково на Тодор Моралийски и го помолих да ми помогне за съфинансирането на каталога. Той се съгласи и така каталога е вече пред нас. Откликнаха художници от София, от Варна, от Велико Търново, от Русе, от Пловдив, от Сливен, от Силистра. Да. Тук сме пред работата Риза за Христос на Ангел Станев. До нея сме изложили това емблематично за поезията на Данчо Кръчмаров стихотворение «Риза за Христос». Но да се върна към каталога «Сол за живите», така е озаглавена изложбата, пак е по едноименното стихотворение на Данчо Кръчмаров. В него, освен че това е пълен каталог на работите в изложбата, нещо, което рядко се случва да можем да направим за някои от изложбите, които тук в галерията организираме, тук в този каталог има поместени и стихове или фрагменти от стихове. Всеки художник е писал или е правил своята рисунка или произведение по някои от стихотворенията, така че ние сме поместили фрагменти или целите стихчета и това обогатява много това издание. Смятам, че наистина то ще предизвика интерес както каталога, така и изложбата. И за сега имаме дори така предложение да тя да пътува, да бъде изложена и в други градове в страната. И се надяваме, че ще можем да реализираме тази идея вече през следващата година.